да. Какво е стената, на който биш? Какво трябва да знаеш, за да се безопасно във вода, когато е предишла? Държанието в реката самото специфично е, не може сами да тръгнат и да правят и своя глава, каквото искат. Ние това обучаваме да могат да действат, не да спасяват други, не да си мислят за спасители, а да могат да реагират правилно, ако те попаднат във вода. И съответно, ако има някой бедствест, да се координират и да помогнат. Плаваем, обаче не можем да дълго време да седим с което бързо за дробовете, трябва да изпуснем бързо. И пак ги задържате. Спъкате корема нагоре. Ръката се напред по гръб. Ръцете си за баланс. Много важно нещо е да запазите самообладание. Това по принцип е 90% от случаите паниката е причината за нещастни инциденти и нещастни случаи. Трябва да запазите самообладание. Ние на този път. Ето това тук пред нас е обратното смене. Това са твърди други положения. А, лето! Смело ми е влезава водата в подмета. А, водата в подмета! Бъде! Това се прибери, Дени. Видите как се прехвърля през гръб. Дени, готи не пускай, провери се. Дени, се прави излизане сам. Но сега говорим за това, когато вие сами сте в реката. Посоката на течението е надолу. Сега се обърна. Вашата крака... Иначе да го виждам. Вашите крака са по течението на реката. Да. Лежите по гръб. Всеки от вас е пробвал да се отпусне на водата, знае как става това. Отпускаш се по гръб, ръцете ги слагаш отстрани широко, да имаш баланс. Краката са леко свити, защото реката не е басейн, пълна е с камъни и клони. И когато имаш два крака пред себе си, лесно може да се отблъснеш, имаш амортисьора 2 и да се продължиш пътя. Идеята на това плуване, боди рафт, както се казва, е следната. Така си в безопасност, защото виждаш какво идват пред тебе и ако има някакви вълни големи, ти си в основното течение, там няма какво да се случи. Защото където е най-бърза водата с най-големи вълни, тя няма препятствия там. Колкото повече пяна има и някакви връзки, значи има някакво препятствие. Краката са напред, ръцете отворени, лежите по гръб. И това, което може да направите без абсолютно нито едно загребване от ваша страна, да излезете, да речем, на дясния бряг, е следно. Вие сте по средата, искаш да излезеш на десния бряг. Окей, извръщаш се леко във водата, слагаш си главата да сочи на десния бряг, а краката на левия. Както си е така, правиш следното. Ти отваряш площ на водата, както си така, отваряш площ на водата така. И самата струя почва да избутва надясно. Без абсолютно никакво усилие. Също, нали? Искаш да излезеш наляво, главата наляво. Това трябва да запомнят. Където искам да изляза, главата ми сочи на там. Ама много хора не могат да го разберат и правят следното. Нали трябва да се обърнеш хубаво? Така трябва да се обърнеш, за да може струята тук да те блъска и водата самата изкарва. Я да намерим тази много гладко място, да кажа нещо само. Я е там събереме на пяска, къде е чисто. И тук имате основно течение, нали, големите вълни и реката тук е най-силна. Езика. Точно. Тук, да речем, има камък. Когато струята срещне този камък, целта на водата е да помита всичко, което си изпрече. Обаче, тя когато го срещне и има препятствие, почва да го заобикаля. Водата постоянно си проправя път. Тя копае, заобикаля, бавно. Слиза където си иска. Но си постига какво си иска.
Най-хубаво е да си като водата. Точно. И става следното. Струята среща камъка. Ако не е много силна струята, тя ще почне да го заобикаля. Обаче става следното. Тя се забавя в този камък. Водата става малко по-бавна. И тръгва да го заобикаля. Обаче струята, другото течение, което е около камъка, е с различна скорост. Нали? Тая вода се забавя тук, а тая тече по-бързо. И си представете два вентилатора, така как почва се въртят. Става точно това. Водата почва се завихря зад камъка и тръгва се връща обратно. И затова казваме, че имаме обратно течение или еди. Еди е кръстено заради, ето, заради самата му форма. И значи, точно заради това обратно течение, вие може да спрете зад камъка. Може да спреш с лодка, може да спреш сам. Колко от вас са били на море? Чували сте за мъртвите течения, нали? Да. Мъртвите течения са точно това. Различно течение в това основното. И то винаги има някаква дължина, то, нали, не е безкрайно това мъртво течение. Обаче хората що се дават масово? Защото инстинкта на човек е винаги да гребе, нали, или да плува към брега. Е, там е грешката. Ти си в течение, което е с съвсем друга посока. Да. И първо ти си паднал зад камъка и твоята логика е следната. Ами тя вода ме бута към камъка, значи аз трябва да греба да плувам надолу по течението, за да мога да избягам. Да, ама си в грешка, защото водата, тя не се умаря. За разлика от морската вълна, тук вълните нямат умаряне. Те цял ден мачкат. И ти ако паднеш за тази вълна, ако не знаеш какво да правиш, тя вълната няма да се умори, ти се умориш. Но ако знаеш, че трябва да избягаш настрани, е много лесно, защото с едно-две загребвания си в основното течение обратно и оттам нататък вече можеш да минеш към това пасивно, къде ви казах, прямо главата надясно или наляво и излизаш. В бърза вода, в струя и така ти е вързана ръката, ти си препятствие на водата. Тя, нали, се опитва да те бута надолу да си ходиш по течението, обаче ти си се вързал някъде и ставаш препятствие. И какво става с тебе? Ти си тежест, която слиза надолу към дъното и после те качва. Слизаш надолу към дъното и после те качва. Затова имате ли въже? Е, това се казва просто захват. Хващаш въжето. Ако нещо имаш проблем, пускаш го. Това е. Никакви възли. Затова спасителите и още взето хората, които са патили много и са бедствали, казват, че когато ползваш въже, трябва да имаш нож. Задължително. Защото ножа е точно за това. Стане ли някакъв възел някъде, режеш въжето, продължаваш. По принцип, въжето върви с карабинер. Всеки от вас е виждал карабинер, нали? Да. Окей. Той карабинер, по принцип, е опасен. Защото... А може да вижда някой камък. Да, и другото е, че ако минеш покрай някое дърво, нещо... Абе, пълно е с въжето, пълно е с всякакви неща. По принцип, сигурните карабинери, и тук имат една врътка, където се казва муфър. Да. И ти, примерно, правиш си нещо с въжето, штракнал си го някъде. И затваряш муфата, задължително. Най-лесният възел, който мога да е. Който знам, че помага и за тегляването на коли. Закачаш си го на колата, това ти е теглящия край. Правиш една врътка. Правиш една врътка. А? Не, се опащаш. Знаеш го, не? Аз съм го правил с една ръка, с два мула. Еми аз с една, защото спъха китката и знам, че е опасно. Там може да си теглиш колата и после се развързва е така. Ако го връзваш с смица, после се развързва много трудно. Знаеш, като се натегна смицата, да издърпаш. Само с една ръка съм го правил, ама... И около себе си... Не, чакай. Понеже ние работим край ръката, това ни е забранено около себе си. Не е тук. Станеш телевизионна звезда. Да. Ако ти правиш много време, да, ще е добре, бе, как е това? Ха-ха, браво. Айде пак. Долу, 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 долу. Не пропускай мишената. Отдолу, отдолу ръката. Точно. Отдолу минава. Освобождаваш. Пак. Айде, Габи. Отдолу хващаш. Точно така. Извиваш пръчката, удара минава през мен. Браво. Много добре. Така, убиваш и пръста за 10 рълна.
Така, какво казах аз преди? Еми, утре. Виж къде е Винки. На Виго. По-леко е. Да, по-леко, защото после ще го развиеш по този начин. Добре. Не, сега се учиме, така нормално да се прати. По-близо бинта. Гледай, ако можеш откъдеш да се върти бинта по ръката. И ще стане идеално. А така? Окей, супер.